Обилните валежи и голямата влажност в разгара на лятото предизвикаха нашествие от гризачи и насекоми в София. Затова предупреждават специалистите в борбата с вредители. Плъхове и хлебарки напускат убежищата си и се насочват към по-високите етажи заради по-големите количества вода в каналите и подземните етажи на сградите. За проблема и решението му в следващия репортаж. По стотина сигнала за плъхове и хлебарки получават всеки ден само в една от стотиците столични фирми за борба с вредителите. Проблем в момента има с подпокривното пространство на блоковете и мазетата, където се подвизава черната или тъй наречената ориенталска хлебарка. Влагата наистина е предпоставка за нея. Също в блоковете е нещо страшно. Проблеми има винаги, когато има плъх, задължително има и бълхи доста. В момента изобилие от плъхове и хлебарки има не само в София, но и във всички големи градове в страната. Според експертите, проблемът е, че общините отделят прекалено малко средства за борба с вредителите. Тенденцията е за непрекъснато нарастване на популациите на гризачи, вредни инсекти и насекоми. Няма вълшебни препарати. Тайната е в методиката и в употребата и прилагането на продуктите, а не в тяхната рецептура чак толкова. Около 30 лева струва дезинсекцията срещу хлебарки за средно голям апартамент, а премахването на плъховете и хлебарките от мазетата във входа струва около 100 лева.